Здравейте! Както обикновено, аз съм Милица, а вие сте в моя канал. Това, което бих искала да споделя днес с вас е моята колекция бижутерия. Но не само каква е моята колекция, а колекция плюс разчистване на колекцията. Планирам около 70% от нещата, които имам, да се сбогувам с тях. И защо? Защото в мене живее един минималист, който крещи, че имам прекалено много неща, които от много време не нося и трябва да зарадвам някой друг с тях. Другата причина, поради която искам да разчистя моята колекция бижутерия, е, че шкафът ми в момента изглежда ето така. Тук имаме ето тази кутия, в която имам бижута, плюс ето тази голямата, в която също има бижута. Искам да направя нещата така, че след това разчистване всичко, абсолютно всичко, което имам, да се събере ето тук в тази, мисля, не малка кутия. Защо искам да направя това? Защото не ми харесва как шкафа ми изглежда сега. Ще ви покажа как искам да изглежда накрая. И така, скъпи мои, ето това е, което искам да постигна накрая. Така че, ако искате да видите каква е моята бижутерийна колекция, какво ще остане и какво ще подаря, какво ще изхвърля, разбира се, ще има и такива неща, останете с мен и гледайте. Разбира се, започваме с основната кутия, която се отваря ето така и изглежда ето така. Тук отдолу имаме допълнително отделение, плюс ето това допълнително нещо, което е за пътуване. Какво се съхранява тук за момент? Този пръстен, който ми е подарък и който аз не нося, просто защото той е много красив. Аз не мога да кажа, че не е красив. Много е красив, но просто не е в мой стил, така че ще му намеря нов собственик. Този пръстен аз съм правила сама от специална бижутерийна тел и камъни Сваровски, които съм купувала, и излезе ето такъв много красив пръстен, който също нося рядко, за съжаление, просто рядко си спомням за него. Той е комплект с гривна, която ще видите по-късно. Няма да го подарявам на никой, просто защото аз съм го правила. И този пръстен, който аз обожавам, който също ми е подарък. Много обичам ето тези обици във форма на ягодка, затова те остават. Ето тези също много харесвам. Ето ги. Тук са и ето тези, които вече съм ви показала, вие сте ги виждали. Много ги харесвам тези капки, обожавам ги. Тези сребърни обици, които са ми подарък от мъжа ми. Тези пеперуди също са ми подарък от мъжа ми. Те са сребърни с циркони. Обожавам ги, доста често ги нося. Тук в този отдел стоят гривните ми от дрънкулка. Ето ги, трите гривни от дрънкулка. Тук имам едно колие с перла. Ето това. Обожавам тази перла. Много е семпла, в същото време е и доста, как да кажа, специална, защото е достатъчно голяма. Тук долу стоят обици, които не носят достатъчно често, а ето тези даже нито веднъж не съм ги носила, за съжаление. Да, нито веднъж. Те остават, защото аз съм ги правила. Ето тези обици страшно много съм ги носила, страшно много. Те също са ми подарък от мъжа ми, купували сме ги от Marks & Spencer, много ги обичам тези обици. Тези обици също остават, просто защото изглеждат доста ефектно. Тази гривна съм я правила аз, но така и никога не съм я носила, затова ще си намери нов собственик. Ето тези обици страшно много ми харесват и освен, че ми харесват, те са ми подарък от много скъп човек, но за съжаление те са много големи и когато ги носи, постоянно съм в ужас, че може да си откъсна ушите. Затова ще им намеря нов собственик. Това е гривната, за която ви казах, че ви споменах, че съм правила в комплект с пръстена.
рядко я нося, но не я давам. Това колие е купувано от Кортефиел преди години и аз доста съм го носила. Повярвайте ми, наистина доста съм го носила, но вече от много време не го нося, а все още става за носене, така че ще си намери нов собственик. Нов собственик ще си намери и ето това колие, което е много красиво, но аз просто не нося колиета някакси. Това е гривна, която е в комплект с обици и колие, които ще видите по-късно. Ще се сбогувам с нея. Ето това също ми е подарък от много скъп човек, но вече не знам дали виждате, ето тук метала се е изтрил, вече не изглежда сребърно и ето това тук също не изглежда много добре, така че направо ще го изхвърля. Този часовник, който е много нежен, така и не го носих, така че ще го подаря. Това е фибичка за коса, остава при мен. Това е колието, което купих от България, остава и то. Тези обици си отиват. Тези обици съм купувала от България, много ги харесах, много ги носих, но вече им мина времето за мене, така че си отиват и те. Не знам, някои от вас може би помнят това колие. То е от AliExpress, носила съм го един единствен път и вече нямам желание да го нося. Ето това черно колие ми е подарък от майка ми, купувано е от Кортефиел и то е доста класическо и е доста добър акцент, страхотен аксесуар към някои мои дрехи, така че то остава. Това колие също е купувано от AliExpress, носено един единствен път, но планирам за в бъдеще да го нося повече. Тези прелесни обици също си отиват. Пръстен отива си. Още един пръстен също си отива. Тази гривна рядко нося, но планирам да я нося по-често. Подарена ми е от скъп човек също така, така че остава. Това колие си отива. Тел отива си. Гривната с розите, която ви показах по-рано, ето това е колието, което е комплект към нея. Отдавна не съм го носила, не планирам да го нося вече, така че ще го подаря. Тези обички страхотни, много ги харесвам, много съм ги носила. Подарък са ми пак от много скъпа приятелка, но е време да се разделим. Тези мисля да остана, защото много добре могат да допълнят някой вечерен образ. Ето тази прелест също си отива. Ето тези обички изглеждат доста ефектно, но не се чувствам комфортно с тях и въпреки че са ми подарък, също си отива. С тези също се сбогуваме. Този пръстен съм го правила аз и просто ще го разваля и ще сваля камък. Тези симпатяги не съм носила нито веднъж, ще ги подаря на някой. Сладки сови също ще бъдат подарени. Тези гривна също подарявам. Тези обици са ми подарък от една скъпа приятелка и те ще останат просто защото страшно много ги харесвам. Продължавам да ги нося, въпреки че вече не са първа младост. Приличат на дантела. Много ги харесвам. Това са хълки, които отпред имат ето такива камъчета. Може би ще свалях камъчетата и ще ги изхвърля. Това е единствената брошка, която имам. Остава. Тези ще останат, за да ги преправя в нещо друго. Тези си отиват, ще ги подаря. Тези обици съм ги правила аз с лютата чушка и ще ги оставя просто защото ще ги преправя на нещо друго. Вече няма да бъдат обици. Намерих още едно колие, което също ще си отива. Носила съм го веднъж или два пъти. Ще го подаря на някой. Надявам се да му се радва. Тези аз съм ги правила, стоят страхотно, но не ми се носят вече. Тези са ми подарък от мама, остават. Ето тези така и нито веднъж не ги носих, така че ще си потърсят нов собственик. Пръстен от мураново стъкло, по-точно имитация на мураново стъкло, отива си. Тези също си отиват. Много ги обичах дълго време, но много ми дразнят ушите, затова ще ги изхвърля. А това са обичките, които са комплект с колието и гривната с розите. Ето това, което съм правила аз. Също така ето това колие, което е с антикварни стъклени маниста. То остава. И това, което имаме тук са ето такива маниста. Това беше колие, което аз развалих. Исках да го използвам по някакъв начин, не ми се получи. Така че ще ги изхвърля. Тук стоят ето такива за коса неща, които ще преместя просто на друго място и тази кутия ще бъде прибрана. Така че това беше от моята колекция. Да видим какво остава в крайна сметка. В крайна сметка от цялата ми колекция бижутерия и въобще бижута остава ето това при мен.
Аз съм доволна. Съкратихме това, което имам на може би с около 80%. И сега ще ви покажа ето това, което ще подаря или изхвърля. Някои от тези неща ще бъдат подарени, други ще бъдат изхвърлени, тези, които не стават вече за носене. И така, това беше. Аз постигнах резултата, който искам и съм много доволна. Сега имам красива лепка и това много ме радва. Ако видеото ви е харесало и ви било интересно, палец нагоре. Ако вие считате, че трябва да се отърваваме на време от нещата, които не използваме, вместо да ги събираме с години за спомен, палец нагоре. И така, до нови срещи в следващото видео, в което може би ще видите моята обновена грим колекция. Ако искате да видите такова видео, отново палец нагоре, напишете ми коментар. Благодаря също така на всички, които винаги ми пишат коментари. Това е просто страхотно. Много ви благодаря, да представите, останете такива и до нови срещи в следващото